Боеца. Каратето... Ма ще чекам отговор първо да ми кажеш дали става. Да, бе, ще ти кажа. И тогава и аз ще ти кажа. Иска се връзка с спука. Дева, седнете. Където? Където още не тръгна. Я мисля, че е горе. Леле, звяваха палата! Помощ! Тързан бе! Ако се пъзни и падне, бати, ще се спука. Леле, притекате, бе, как го падна? От место. Ще можеш ли? От место трябва да идеш малко по-натам. Не бе. Дивак, от место малко по-натам. Оттам точно. От место няма шанс, брат. Брат, ще скочиш. Мислиш? Да, защо не мога така по-напред, бе, просто доси. Ще падна водата, брат. Брат, няма паднеш вода. Казвам, ще падна водата, копеле. Бак, некъде не... Копале, качил си се скачи, каквото страх, ако не от место засилвай се. Да би там глава земята, като някой пирон. Ще скачаш и чекай. Бак, ще скочиш. Место ли, бе? Ама ако не можеш скочиш, какво ми даш ти на Ако не мене? от место, ако не скочиш Чекайте, от чекайте, место... че аз трябва да си правя пазара, бе, аз си дам дънките, бе. Ако се прескочиш. Кой искаш да ти дам, бе? Ти кажи, аре. Тия дънки вчера ги взех, брат. Той беше мен и тях. Ти ще моли го скочиш. От место. Принципно, брат, аз съм 100% ще падна водата от место. Еми бей, засилвай се и скачи. Значи няма пазар. Така ще е, брат. Хубаво, брат. Леле, сега как се смееме, мат. Да се спъне точно. Гледай го, бе! Доли съм, че. Страх ме за теб, ще го скачаш. Брат, аз съм 100% ще падна, брат. Сега няма скочи пак. Спре. Спре. Той ще ми дава нови треки, бе. Оня ще ти дава. Говорихме само за обувките. Еми тогава дохай. Ето виж сега по причини си търси да не Да, скачи. брат, верно. Чакай момчето да дойде с коня да му дава вода на гост. Аре, ти скочи преди да дойде. Той искам да ме гледат, брат. Аре, бе, тъпо да дойде коня, бе. Аре бе, те и така и не чорт. Виж хората какво гледа там. Нали тя срам от нас, брат? Аз не това от место да скочи ли това е. От место се прибиеш, ей. Виж какъв кон, Мариана. Ама ти че умираш ли, бе? А? Поне да те качим на коня, виж, че по-нема да е толкова полезно. Тук ще скачиш. Да? Момчето сега тук що е скочил. Мога да искаш, ако искаш, мога да видиш и клип. Да преявали си краката. Що съм ги преявал, брат? Я като скочих, виж клипа как съм легнал, леко ти куден не го почувствал, брат. Тук не е толкова дълбоко, бе. Ама аз тук... Не, да го прескочат, не да... Петър, брат, и на Петър си не му. Бат, как да, гост. Леле. Сега пак няма скочи. Не, още го си. Добре, още тук. Да. Айде, бе, лате, айде. Леле. 20 минути клип за нищо. Леле, брат. Не, бе, не крака ми, бъде на криво, бе, бат.